На днешното съвещание, както и на срещите в регионалните центрове, най-обсъжданият въпрос беше първопричината за сегашната ситуация в страната. Наистина, тежката социално-икономическа ситуация в страната е следствие, при това днес категорично с установена причина. Невежеството и некомпетентността на премиера Бойко Борисов. Като казвам това, веднага правя оговорката, че не влагам нищо лично в тази ми позиция, защото ние като съюз и персонално аз поставихме този въпрос още в края на август и началото на септември 2009 година. Ние не сме променили до този момент и не променяме позицията си в това, че правителството постави малки и средния бизнес в ситуацията на общност, подложена на геноцид, и той продължава и до днес. Още на 3 септември 2009 година от името на Съюза стопанска инициатива аз публично заявих, че се обявявам за опонент на премиера Борисов. Призовах го да свали лихвите. Казах му да обърне внимание на икономиката. Призовах го да смени модела за сигурност, защото се настанява модел от студената война. И днес резултата е следния. Икономиката ни се намира в кошмарен водовъртеж, в който ни предстои да потънем. Ако, разбира се, не направим възможното да оттеглиме наистина невежеството и некомпетентността на фактора. Лихвите не позволяват да се кръвоснабдява живота, икономиката. До момента никой не проявява чуваемост да се смени механизма на европейското финансиране. Господин Борисов успя за 2 години да обезмисли 20-годишното усилие на хората, на българите, за гражданско общество и установяване на пазарна икономика. Той се зае още от първия ден на своето управление с предизборната кампания за президент. По тази причина той похарчи резерва в публичните разходи с цел финансиране на политическия си рейтинг. Никакво друго обяснение до момента не съществува, освен това. Не беше предприета реформа в нито един сектор. Не се обърна внимание на нито една антикризисна мярка. Предложени 59 на брой антикризисни мярки от партньорите на държавата в лицето на синдикатите и работодателите бяха изоставени, защото ако им се обърне внимание, естествено е, че става дума за болезненост, която се отразява веднага на рейтинга. Борисов пое държавата в изключително, ще кажа, по-добра изходна позиция, отколкото други европейски страни, която дойде на управление, и няма да коментирам до какво състояние е докарал. Единствено наистина ангажиран само с собствения си рейтинг и в последно време със своето оцеляване от лошото си управление. Вярно е, че тази изходна позиция можеше да бъде още по-добра. Можеше в резерва да има още няколко милиарда. Но уверявам ви, познавайки този човек повече от 27 години, той щеше да похарчи за рейтинга си и тези милиарди. Това правителство дойде с обещанието да се справи с организираната престъпност и корупцията, да накаже ограбилите България в прехода.
под благовидната маска на борбата с организираната престъпност, всъщност привлече на своя страна организираната престъпност и реши да консумира властта за собственото си обогатяване. Няма по-голямо престъпление от това в прехода да отклоняваш седмично от бюджета между 40 и 50 милиона или годишно повече от 2 милиарда пари, които са достатъчни да се стартират реформи във всички сектори. Включително и да се повишат пенсиите в момента без тази дискриминация, която се прави. Контрабандата, точно контрабандата, образува тази дупка в бюджета под ръководството на министър-председателя, защото вице-премьерът Цветанов даже не е негов инструмент, ние казваме в Съюза, е негов аксесуар. Няма как да става контрабандата без МВР, в случая тя е организирана и очевидно доказателство за това е, че за две години не е идентифицирана нито една организирана престъпна група в контрабандата, което означава, че тя се ръководи от управляващите. И това вече е очевидно. Контрабандата докара страната ни до следваща фаза на политическа изолация от европейските страни. Защото когато преминават цигарите, преминава и контрабандата на хора, оръжия, наркотици и генерираме опасности за Европейския съюз. Доказано докладите на Европол, на другите наднационални организации по сигурност. Най-демонстративно от министрите на вътрешните работи на Европейския съюз. И затова, наистина, когато с едно поведение, еднолично при това, а тук господин Константин Тренчев каза, във всички години, особено накрая сега, крайната индивидуалност, а в случая говорим за грубо единоначалие, доведе българския народ до крайно отчаяние. И единственото решение наистина е да се оттегли невежеството и некомпетентността от този водовъртеж, в който ни постави министър-председателя. Благодаря.